Здравейте хора, ние сме VG Gamers и днес ще снимаме първото ни видео на Brawl Stars. Изгледайте го до края и коментирайте дали ви е харесало. Също така ще качваме всяка седмица, ще се опитваме да качваме всяка седмица нови видеа. И се надяваме да ви хареса. Сега започваме с един трио шоу. Така, започваме. При нас имаме пак още един стол. Беше за малко. Добре, ще пробваме следващото. Да, и да не е на Triple Showdown, а Dual Showdown. Така, аз ще съм и започваме да играем. Ето сега започваме един шоудаун. Аз играя с It's party time! Хора, само да ви кажа, че ние няма да качваме само за Brawl Stars, а също за още най-различни игри. Че сме на последно място, а сме на трето. първо нещо. Адам се реал. Добре, хора, още една игра и мислим да спираме клипчето, така че аз мисля да играем Dual Showdown пак. Да, имам стар дроп. Ready for duty! Аз игра сам, той с бъс и... Молим да сме на първо. Да.
Time to show the kids how it's done. О. Ето го видим. Cross. Аз ще поставя морти. Да съберем малко колко. Къде? Ето го. Браво. Този път се справихме. Така, надяваме се да ви е харесал клипчето. Харесайте и не забравяйте да се абонирате с камбанка, за да не пропускате още такива. Видеа, всяка седмица. И да, Надяваме Надяваме. да ви